Не го знам. Ма аз на никой номерата не знам. 338. А, този го знам, ама не съм се обаждал никой. Не съм се обаждал никой. Я го намалито и малко. Те само ненормални работи дават. Серията колежи на автомобили продължава. Ето, просто ти. Сред пострадалите има и полицаи в София. Две коли изгоряха пред блок в... Ко правиш ти? Апчета. Апчета пи са. Ей, виж тук е солото е. Не, не взимаваме нищо. Защото... Свали сол. Не е легла маска, я води. И сега рано. Цигари иска, пиене иска, всеки иска мама, на мама си газа. Ова е на малки